Това нещо, което е интересно. Този мост в момента се завърта, ето го. Ето го, вместо се завърта и под него минават. Ще мине някой кораб или лодка или каквото и да е. Много интересно, защото докато бях на моста почна да свири сирената, аз не мога да разбера какво се случи. Те почват да ми викат: идвай, бързо. Ето яхта отдолу има, която трябва да мине. Ясно. Отдолу има яхта, която трябва да мине и заради нея се отваря. И какво на всеко минаване на яхта, на всеко отваряне на минаване на яхта това нещо се отваря. Много интересно. Що? Да не ми да не можех да седа отгоре. Ето яхтата, която минава, за която беше цялата дъндания. Това яхтсмена си заминава и това нещо ще се затвори обратно. Странна схема. И то само заради масата на яхтите.